След като поемаме ефира от Ева, да кажем тогава добро утро още веднъж. Здравейте на тези от вас, които сега се включват на ефира на Българската национална телевизия. 14 минути след 8 да ви поздрави в неделното утро с една изключително важна тема. Разбира се, пожарите в страната цяла седмица. Изключителни усилия показаха и доброволците, и пожарникарите, всички служители на МВР, които на място бяха и се опитваха да овладеят огнената стихия. Особено в Южна България, знаете колко беше сложно и трудно. Нашите новини постоянно ви показваха кадри от там. Ако искате да поздравите пожарникарите, направете го на нашата фейсбук страница. Можете да ни пишете, защото техният шеф, директора на главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, главен комисар Александър Джартов, вече е в студиото на нашето предаване. Добро утро, господин главен комисар. Наистина, ако приемете поздрави за всичките усилия, които направихте да овладеете огнената стихия. Впрочем, нещата далеч не са, нали, страницата не е затворена. Нещата далеч не са затворени. И ако искате, освен добрите думи, които ще чуете, думите знак на благодарност към вас за това, че не допуснахте нито една жертва. Да добавим, разбира се, и най-последната оперативна обстановка, с която влизате в студиото. Тази изминала нощ, каква е обстановката в цялата страна? Беклемето разбрахме, че е загасено. С нощи обаче в село Воден отново се е разпалило. Към този час нека оперативната информация да научим от вас. Здравейте! Здравейте, добро утро! Общо за ситуацията в страната постепенно от гледна точка на пожарите като брой намалява. Вчера бяха малко над 180 произшествия общо, от които към 150 са пожарите. В сравнение с преди няколко дни бяха 350, което означава наполовина. Основна предпоставка за това е, че температурите започнаха да намаляват и през вчерашния ден на няколко места преваля и дъжд. Все още остава сложна ситуацията в района на село Воден. По отношение на беклемето заваля доста дъжд. Независимо от това, колегите сутринта ще прелетят с чешките хеликоптери, за да са сигурни, че някъде няма все пак горене и да сме убедени, че този пожар наистина е ликвидиран напълно. Продължават нашите усилия в района на село Воден. Днес ще работят от началото на сутринта двата хеликоптера на военно-въздушните сили, след което ще продължат испанските самолети и след което отново хеликоптерите. Така че се надявам в днешния ден да успеем наистина да сложим една така по-сериозна точка на този пожар, защото е изключително сложен от гледна точка на терен, най-вече на комуникация предвид липсата на сигнала. Тоест, вие няма как да комуникирате с всички останали, които са на терен, като горски служители, представителите на фирмите, които са ни предоставили булдозери. Тоест, тези, които са на терен и са извън Министерство на вътрешните работи. С тях е затруднена много комуникация. Тоест, към този час, към последния момент, те също нямат комуникация с вас, така ли? Не е първият ден на пожара, дори с нощта не сте през имали връзка. През целия период от началото на пожара, когато идват външни екипи, т.е. от външни организации, комуникацията е затруднена. Непрекъснато трябва да търсим определени места, на които има сигнал, което, разбира се, на нас ни губи от оперативното време, времето, в което ние работим на терен. Късно с нощи от МВР съобщихте, че и повторното разгаряне на пожара в Воден е овладяно до толкова, доколкото не е близо до населени места в момента. Но какво точно се е възпламенило отново? По самия фронт, непрекъснато след първоначално, след като сме локализирали пожара в определена зона, защото ние работим денонощно, след локализиране в късните часове на деня, в началото, ранните часове на следващия ден, например 5-6 часа сутринта, обичайно няма никъде признаци на горене. След това обаче до към 12 часа постепенно се разгарят нови огнища. Това се дължи на факта, че ние не навсякъде успяваме да въведем нашите екипи, защото терена е много труден. Т.е. ние не можем да въведем вода и да омокрим ефективно всяко едно от тези огнища. Хеликоптерите, разбира се, помагат изключително много, защото свалят върховия пожар на земята, но ние имаме затруднение с това да го достъпим на терен, защото е изключително трудно. Споделихте, че пожар във Воден, кадри от който виждаме в момента, не сте виждали друг път такъв пожар във Воден. Не само... Защо? Кое е особеното във Воден? Не само Воден, такъв беше пожар и в село Студена, който е Хасковско. Причината за да не се виждат, да не са виждани такива пожари при нас е, че растителността последните 20 години в този район се е променила драстично. Предвид това, че масово тези села са обезлюдени. Няма животновътство
и растителността е неконтролируема. На практика част от тези къщи, които изгоряха, те са необитаеми от много години и те са част вече от гората. Те не са част от, видимо, не са част от населеното място. И когато пожара влезе в тях, защото те са в гората, те са гората, биват засегнати и къщи, които са и обитаеми. Така че това е основното нещо, което променя изобщо динамиката на пожара. Ниската растителност, храстовидната, е навсякъде. В момента, в който има един полъх на вятъра, веднага започва върхово горене на пожара. И ние с нашите наземни екипи не можем да го овладеем, докато не бъде свален на земята. Затова използваме хеликоптерите. Само че за да ползваме хеликоптерите, отнема технологично време. Тези екипажи да се подготвят от гледна точка на безопасност, да излетят, докато отидат, докато вземат водата, докато изсипят. Това продължава много време. Аз искам само, извинявам се, да благодаря отново на всички екипи, които са на място, както на горските служители, така и на военновъздушните сили, на доброволци, които са на място, на представителите на фирмите с булдозерите, на всеки един от тях, който е организиран на място, защото без тях пожарше ще се разрасне на още по-голяма територия. Главен комисар Джартов, разказвате нещо много интересно и правите интересен анализ как социалните причини, обезлюдяването на цели населени места в България, особено в тази част на южна погранична България, до какво води и до къде се стига. Интересен анализ. Казахте, че се включват и испанските самолети. Това са два самолета, не хеликоптери, с много по-голяма водна вместимост. Точно така. Това първа мисия за тях ли е за деня? За първа мисия те вчера пристигнаха, направиха съответните брифинги, координирани са действията заедно с колегите от военно-въздушните сили, така че да може да започна умокрене на определените зони. Те ще бъдат координирани чрез наши служители, както и от военно-въздушните сили, така че да успеем да умокрим ефективно този периметър. Приемате ли ви за плод на вашите усилия или пък за някаква така, за добра съдба, за добър късмет, че наистина България не допусна жертви на това бедствие? Честно да ви кажа, да. Особено от това, което видях на терен. И на село Студена, и на село Воден, говоря не в самите села, в района, имаше множество случаи, в които пожарни автомобили с пожарникари буквално бяха върлитани от огнена вълна. За части от секунда те успяваха да избегнат този огнен ад. Това се отнася не само за тях, за горските служители, за всички, които бяха на терен. Вие видяхте, че едно от момчетата спонтанни доброволци пострада. Имате така, ли информация за състоянието на младо момче на 19 години? Към момента нямам информация. Това само показва колко са тежки тези пожари и че основният проблем, освен това върхово разпространение, е, че вятъра непрекъснато променя посоката си. В момента, в който го владеете в една посока, просто променя посоката и сменя фронта. Като равносметка с една дума, къде беше най-неприятно, най-сложно и най-тежко? Определено от последните пожари, може би село Воден е... Воден е примерът за трудност. Да. Сега всяка година, разбира се, юли и август са летните най-горещи и всъщност за вас най-опасни, най-пожароопасни месеци. Въпреки, че са очаквани, имаше ли още нещо необичайно в тези пожари в началото на и в средата на месец юли? Може би горещините, които са нехарактерни през последните години, независимо, че се вижда тенденция за повишаване на температурите, сякаш тази година са още по-високи тези температури. Почти няма дъжд. Имаше дъждове, които бяха през пролета, избуя много висока растителност. И всичките тези предпоставки, съчетани с небрежност, с немарливост, с подценяване на ситуацията следствие на човешка дейност, доведоха до тежки пожари. Независимо, че апелирахме по абсолютно всички възможни канали, както ви казах, 350 пожара в един момент наистина са много. При тези тежки условия, пресечени терени, силен вятър, високи температури, за нашите момчета и останалите ни партньори беше много тежка седмица. И продължава да бъде и към днешния ден. Господин главен комисар, огорчи ли ви цялата тази вълна, която се надигна на политическа употреба на това бедствие, това нещастие за хората, особено за тези, на които ми изгоряха домовете? Ето, днеска ще бъдат доставени вече първите от страна на МВР. Първите, казвам това, защото има и други доставени къщи, но от страна на МВР първите фургони за временно настаняване на хората, които останаха без дом. Но на фона на тази трагедия, на това природно бедствие, огорчи ли ви политическата употреба?
Тези упреци, които чухте, че сте били бавни, че сте били некоординирани. Как може във Воден, вчера в нашето студио генерал Атанасов попита как МВР след всички дойдоха във Воден, за да разберат, че там гори? Защо не сте били известени първи? Защо БГ Алерт не е работила системата? Веднага ви казвам, този пожар не се разви, той се разви един ден по-рано. Още в началото, когато започна пожара, тогава непрекъсната комуникация имах с колегата, който е директор на регионалната дирекция в Ямбол. Първоначално той каза, че заедно с полицията, когато се опитвали да евакуират хората, е имало съпротива. Тоест, те са отказвали да се евакуират. Това беше потвърдено на няколко пъти. МВР, не знам какво се влага в това понятие, но пожарната и полицията бяха още в началото на терен, в непрекъсната координация. Тези всичките промени на фронта на пожара понякога не ви дават възможност вие да разположите екипите достатъчно бързо. Просто е невъзможно. Включително говорих и с длъжностни лица, които казаха, че за части от секундата фронта от посока Странджа се е обърнал посока Воден. За части от секундата. Казаха, беше абсолютно неконтролируемо. Смени се на секундата. Просто нямаше време за каквото и да било. По отношение на БГ Алърт се спекулира изключително много, защото не се разбира какво представлява системата. Тази система, първо за да бъде задействана, е необходимо като мярка, която се налага с заповедта за обявяване на бедствено положение, да бъде заложено такова предупреждение. В този кратък период от време всички местни хора казват, че това просто е невъзможно да бъде чисто формално извършено. От друга страна, липсата на обхват на мобилните оператори, а тя е факт, тя не позволява тази система да поработи. Тя е просто още един канал за връзка. Тя не е някаква панацея, която да обхваща по някакъв въображаем начин да достига до хората, до тяхното, на тяхното внимание. Вие ако нямате обхват, независимо къде се намирате, няма да получите такова съобщение. Същевременно органите на изпълнителната власт, кметове, областни управители и министри, са предпазливи по отношението на нейното използване, предвид нейното непрекъснато натемосване. Тази система работи. И сега обаче поставете се в тяхната позиция. При условие, че има непрекъснат хейт по отношение на тази система, а тестовете доказаха, че тя работи, бяха предупредени милиони абонати. И нямаше никакви отклонения, които да ни покажат, че тази система не работи. Същевременно сега тези, които трябва да вземат решение дали да използват, те вече всички са изключително предпазливи. И след тези думи, какво имате да кажете на политиците? Имате ли думи, с които да се обърнете към политиците, които от дни на само седмица, не само потребяват това нещастие за политическа употреба? Ами аз към политиците не мога да се обърна, защото нямам така политически отговорности, политически правомощия. Аз съм част от изпълнителната власт. Само ще апелирам да се опитаме да сме по-добри хора. Всички. Нека да разберем какво мислят нашите зрители. Глика Иванова, всеки огнеборец или доброволец е нечий син, баща, брат или съпруг. Представям си какво е име на техните близки. Хиляди благодарности на тези мъже. Дай Боже да се върнат живи и здрави вкъщи. Благодарим ви, комисарю, казва Глика Иванова. Емил Кулински, благодаря за изключителните усилия и големия професионализъм. Политиците няма да ви се извинят. А ние, обикновените хора, ви се извиняваме, че работите с риск за животите си и с стара техника и оборудване. Бъдете здрави и благословени. Венцислав Димов, цитирам пожарник от репортаж по БНТ. От сутринта 28 началника с 68 различни заповеди. Има един начал, е съвсем нормално. Знаете ли, преди няколко дни си говорихме с колеги. Свърши Европейското първенство по футбол. Всички разбираме, нали, от футбол, от политика, от много неща. Сега е момента да започнем всички да разбираме и от тактика на пожарогасене. Съвсем нормално е хората да имат различни мнения, да има недоволство. Когато вашия имот е засегнат или е в пряка опасност, е логично вие да очаквате държавните институции да реагират по-добре. Господин Джартов, защо нямаме военна техника, която да е пригодена за гасене на пожари? Колегите от Българската армия нямат такива основни функции. Основните функции, свързани с пожарогасене, се изграждат такива способности и не са по на пожарната. Поради тази причина ние многократно сме обявяли, че сме в процедура по придобиване на 285 пожарни автомобила. Обявихме обществените поръчки началото на октомври месец миналата година. Всички в момента са в процедура по обжалване. Всички до една и трите процедури. Но колегите от армията нямат такива основни функции. Техните функции са други. Понеже много се спекулира по тази тема, кажете с да или не, старите БТР-и, които дарихме на Украйна, щяха ли да ви помогнат? За да може да реагирате при такива пожари, вие трябва да имате вода с
такива автомобили, които не разполагат с вода за пожарасене, означава вие да пратите хора, които да ги жертвате. По същия начин е да въведете в този район, където се развива върхов пожар, доброволци или военни, които са наземни екипи, без да са подсигурени с пожарни автомобили с вода. Отговорът ви е не. Тези БТР-и няма как да ви помогнат. И да бяха в България, и да бяхте ги използвали. Няма с какво да бъдат полезни. Срещу огнената пелена те няма как да въздействат. Трябва с вода. И не винаги успявате дори да спрете тази пелена. Екипите вече продължава да работят чешките хеликоптери. Продължава ли да работи турската бригада в България? Да, продължава, а вече се случиха испански самолети. Да. Всички те до кога ще бъдат в България? Докато е необходимо. Докато е необходимо. По принцип, заявката за хеликоптерите и за самолетите е между 5 и 10 дни да са на наше разположение. Разполага ли Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението с хора в крайна сметка? Защото вчера чухме пряко и в нашето предаване държавния глава, президента Радев, който каза, да, ще купим и самолети, ще купим и техника, ще оборудваме и кугарите. Разберете, няма хора, няма кой да ги кара тия самолети. Имате ли хора, има ли пожарникари в България? Има ли млади момчета, които да искат да бъдат пожарникари? Има такива момчета. При нас често правим конкурси. Обикновено за едно място се явяват около 9 кандидата. Главната дирекция е една от структурите в Министерството с най-малък недокомплект, т.е. най-малко свободни места, като процента е между 5 и 6%, което като цяло е много малко. А независимо от това, ние имаме нужда от повече служители. Сега ни бяха отпуснати 202 бройки, така че да повишим капацитета си в по-малките населени места. Но предвид това, че функциите на главната дирекция през последните години много се разшириха, в сравнение с преди 15 години, функциите са ни многократно разширени, преди това, че ние отговаряме и защита на населението. Е необходимо да имаме повече служители, за да мога да отговаряме по-добре на очакванията на обществото. Кадрови потенциал или кадрова криза в момента в системата ви не усещате пряко? Изобщо не може да говорим за кадрова криза при тези ниски проценти на незапълнени щата. Какво, господин главен комисар, означава противопожарната превенция? Какво означава сега? В тези отбелязахте рекордни температури. Какво да има наблюдателни постове ли, да има пожарникари на наблюдателници ли, въобще в големи горски терени и земеделие? Какво означава? Как да се известява така, че наистина да има превенция от пожари в България? Превенцията е комплекс от дейности. С една дейност, една мярка, вие никога няма да постигнете резултата, който очаквате. Със сигурност е необходимо да бъдат изградени противопожарни пътища в горите. Със сигурност е необходимо да има кули за наблюдение, за температурни аномалии. Тоест, когато се наблюдава такава температурна аномалия, ние максимално бързо да изпратим екипи. Със сигурност трябва да има мерки, които са свързани с това растителността да не се развива толкова буйно. Животновътството е решение за този проблем. В тези обезлюдени терени и места, това се оказва към настоящия момент от наша гледна точка много тежък проблем. Когато се извършват дейности в земеделските земи, трябва да бъде само с технически изправна техника. Когато се почистват пасища, не трябва да става след 10 часа. В тези така наречени горешници изобщо не следва да се осъществява такава дейност. Сервитутите, около пътища, ЖП линии, далекопроводи, всичко трябва да бъде почистено от такава растителност. Гражданите да не си изхвърлят фасове сред природата. Да не правят барбекюта, да не си оставят огън след барбекюта без наблюдение. Изобщо в този период най-добре изобщо да не осъществяват такава дейност, която създава предпоставки за пожари. Вече благодарихте на доброволците, които се включиха. Голяма помощ ви бяха. Те видяхме обаче много от тях неподходящо облечени. Може би млади хора, които се втурват да помагат, тичат, кой както облечен, с каквито дрехи и обувки има. Това добра помощ ли е или не е добра помощ? Добра помощ е, когато е умерена, когато е насочена разумно. Затова ние няколко пъти апелирахме. Когато имаме ние нужда от помощ, задължително я комуникираме тази потребност с колегите от Национална асоциация на доброволците. Техните доброволци, в кавички, те са част от доброволни формирования, създадени по Закона за защита при бедствия. Те са обучени, те са екипирани, те работят с нашите екипи и могат да работят с нашите екипи. Ние не казваме не ни трябва помощ от доброволци. Казваме в настоящия момент е твърде опасно за вас. Изчакайте, ще има работа. След като вие имате желание, вие ще помогнете. Но не трябва да се прибързва,
афектирани, че ни се отказва помощта и ние бързо да се отказваме и да казваме не, никой не ни иска, никой. Това не е така. Всеки един тип способности, както на пожарната, така и на доброволците, които са обучени, така и на спонтанните доброволци, трябва да бъдат насочени там, където са ефективни, там, където няма опасност за тях. Впечатление направиха тези водни лечета ли, как ги наричате, които се поставят на гърба и с тях се пръска и се потушава огъня? Да, ранцеви пожарогасители с вода, да. Върши ли работа това? Колко литра побира вода? Около 20-25 литра върши чудесна работа, когато няма вятър и когато се гаси трева. Върши чудесна работа. Главно доброволци бяха с такива лечета на гърба си. Да. Има ли нужда България от самолет за гасене на пожари? Последните няколко дни, всъщност последните много години се коментира това дали имаме нужда от хеликоптери. Както и президента спомена вчера, сами по себе си хеликоптерите са най-лесната част от придобиване на такъв актив. Пилотите, за да бъдат обучени, е поне 5 години е този период. Промяната на климата, промяната на условията, в които ние живеем, означава, че ние трябва да се адаптираме. Ако допреди 10 години тази потребност с хеликоптерите не е толкова явно била изразена, тези пожари в Студена, както сега и във Воден, показват, че на фона на тази промяна на растителността, т.е. на условията, при които ние гасим пожари, показва, че ние имаме нужда от хеликоптери. Самолети, може би, хеликоптери със сигурност. Но пак голямото предизвикателство е осигуряването на персонал. Защото вие тези хора трябва да ги наемете, но те трябва да са обучени. Много трудно е на пазара да наемете в момента подготвени хора. Как ще отговорите по една много трудна, сложна, спекулативна и направо конспиративна тема, че всъщност някой нарочно пали всичко? И вчера прозвучава в нашето студио от експерти по национална сигурност. Казват, обърнете внимание на застрахователите, банките, фирмите, дървената мафия в България, мафията с трафикантите включително. Т.е. всичко е много по-сложно, отколкото може да си го представим. Някой нарочно ли подпали цяла България? Не бих могъл да отговоря категорично с да и не. Със сигурност всички пожари не са умишлени. Голяма част са от почистване на пасища, от извършване на някакви други земеделска техника и повреди. Със сигурност обаче има и места, на които възникнаха пожари, както е на Беклемето, които пораждат много съмнения. В този район няма никакви обичайни, потенциални източници на пожар. Ето, давате пример, господин комисар. Той значи, според вас, в момента на Беклемето пожара от вчера и от ония ден е умишлен. Аз казвам, че поражда съмнения. Има разследващи органи, ние нямаме такива функции. Аз не бих могъл категорично да кажа да, умишлен или не. Да, но изразявате съмнения. Съмнения, защото обичайните причини, различни източници, които работят с електрическа енергия и така нататък, те отсъстват на този терен. А има ли вече установени лица, които са задържани за това, че умишлено са палили? Има случаи, в които към онзи ден бяха 12 досъдебни производства по отношение на лица, които са предизвикали пожари. Ние също, може би преди около една седмица вече числата започват да се смесват, само по отношение на територията на Хасково бяха съставени над 25 акта за установяване на административни нарушения от наши служители на лица, които предизвикват пожари. Така че осъществява се контрол, но той не може да бъде тотален. Добре, много сте активни. Изтекоха на минутите за този разговор. Много сте активни на нашата фейсбук страница. Има страшно много въпроси към вас. Разделят се, нали знаете, поравно критиките с похвалите, но живота е така. Още веднъж с благодарност за стореното и разбира се с пожелание много скоро да станем свидетели, а дай Боже и климата да помогне на потушаването на всички пожари в България. Последно изречение за този гръцки пожар, знаете ли нещо повече? Да. Включихме се оттам, съвсем близко е, няма и 2 км от нашата граница. Точно така, на няколко километра имаме екипи. В момента обаче е опасно за нашите служители да преминават границата, при това, че има останали мини от войните. Преди това има... Има мини по тази, тази гранична бръзда. В този участък и ние нямаме възможност да навлизаме. Така че го охраняваме от наша страна. Колегите гасат с хеликоптери, самолети, с каквото е възможно от въздуха, от Гърция имам предвид, за да не е допуснат и някакъв инцидент. Хипотетично е възможно да няма нито една
мина. Но нали, когато се индикира, че има нещо като потенциален проблем, както колегите от Гърция, така и ние, първата ни работа е да си обезопасим екипите и да не рискуваме техния живот и здраве. Благодаря ви, че ни бяхте на гости. Главен комисар Александър Джарто в студиото на Българската национална телевизия.